Благодарим ти, Господи, че и тази вечер ни събираш на вечерна молитва. Амин. Да четем Твоето вечно Слово. Да се получаваме, да се насърчаваме. Молим ти да ни помилваш, да ни простиш, защото всеки ден се грешаваме в мисли, думи и дела. Молим ти да ни помогнеш да се доближим по-близко и по-близко до Тебе. Господи, и да опазим вярата до край, защото виждаме, че по целия свят има белези, които показват, че идват трудни времена за цялата Вселена. И те молим, Господи, да ни опазиш от всичко това, което ще възвърхлети Вселената. Да ни опазиш, да бъдем верни, да устоим до край, да наследим вечния живот. Молим те, Господи, сега да ни благословиш и да ни помилваш. И кой от каквото има нужда, ти си мощен и силен и богат, да ни благословиш със здраве, със утешение, с насърчение, с изопличение, с изцерение. Слава да бъде на името ти, благодариме ти, вярваме, че си тук и те усещаме, Души святи, чрез Духа си. Молиме те да благословиш и нашите роднини и близки, които са в по-тежко състояние. Молиме те за сестра Розалия, молиме те за Неделин, да дадеш съвършено изцеление, да го възстановиш, Господи, помилвай го. Сине Давидо, смили се за сестра Цонка и цария съвършено. Молиме те, доведи братята и сестра и до спасително покаяние. Благослови сина и пази го, помагай му, ръководи го. Благослови всеки един от нас, молиме те, за ония, които имат проблеми, за изцерение, молиме те, ти си универсален лекар. Исус е сина Давидов, смили се за бащата на брат Иво. Развържи го, освободи го от този дух на алкохол. Смамри този демон, направи да се погноси от алкохола и цери духа, душата и тялото му. Благослови ни и с нас остани тук на това малко събрание, но ние вярваме, че ти си на всяко място по лицето на целия свят, където двама и трима са събрани в Твоето име и помогни ни нито едно такова място да не отвърляме, да не осъждаме, но да ги приемаме като наши брати и сестри, за които ти си умрял и ти си бил мъчен. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти, благодариме ти, ръководи ни, Души святи. Амин. Значи има едни анимационни филмчета, в които има някакви малки чудочета за шапки. Това виждам за неговия баща. Алкохола не е като само спирт. Същата бъчва, само че я виждам долу един кран и сложен такъв, даже кран като тия по-модерен. И да, и му се върти кранът нагоре и се обвива, отвива, отвива, ама не видях да се завива. Ама надолу се целаше. Не видях, виждам само перката на крана как се върти и завива натам. 5-7-4. Вярвай Словото Божие. Значи вчера цел ден той е припев ми е в... И се чуда какво е, но само мелодията. И чак с нощи... Понеже кога ти че да е добре, защото това е най-грек. 5-7-4. Ама само припев. Вярвай в Словото Божие. Както Исус е знал, Той го печата звезда си, Кручно с обрежда. Ако изчезна преки време, Слънце хори звездите, Луната план
Не знаете, вы это на да? Славния Иисус, сам на кресту мя, следващи годи, цялата душа, проща и спящи, всеки час и ми, знайте ли, за дома ще полетим и през гръба на Божий там.
стане на проверка пред Христа, що в кровата сам не вигне, сразу все и все вигне. Glory.
14 глава от Евангелието на Свети Евангелист Марка. След 2 дни идеше Пасха и празник безкласници и първосвещениците, книжниците гледаха как да го ловят с измама и убият. Но казваха, само не на празника, за да не бъде смутно народа. И когато той беше в Витания, къщата на Симона прокажен и седеше, на трапезата дойде една жена, която носеше алабастрен съд с миро от чист драгоценен нар. И като чупи алабастрения съд, възливаше върху главата. А някои негодуваха и казваха помежду си, защо става това прахосване? На мирото. Та то можеше да се продаде за повече от 300 динария и парите да се раздадат на сиромаси. И роптаеха против нея. Но Исус рече, оставете я, що я смущавате. Та извърши добро дело за мене, защото сиромасите всякога имат и при себе си и кога поискате, можете да им сторите добро, а мене не всякога има. Тя извърши, което можа, превари да помаже тялото ми за погребение. Истина ви казвам, дето и да бъде проповядвано това Евангелие по цял свят, ще се разказва за нейн спомен и за това, що тя извърши. Тогава Юда Искариот, един от 12-те, отиде при първосвещениците, за да им го предаде. А те като чуха, зарадваха се и обещаха да му дадат сребърници. И търсеше как да го предаде в сгодно време. В първия ден на безквасниците, когато колеха пасхалното агне, казват му учениците, де искаш да отидем и приготвим за да ядем пасха. И изпраща двама от учениците си, па им казва, идете в града, и ще ви срещне човек, който носи стомна с вода. Идете след него. И където той влезе, кажете на стопанина. Учителят каза, де е стаята, в която трябва да ям пасхата с учениците. И той ще ви покаже горница голяма, послана, готова. Там ни пригответе. Излязох учениците му и дойдоха в града и намериха както им бе казал и приготвиха пасха. Когато се свечери, той дохожда с 12-те и когато бяха седнали на трапезата и ядаха, Исус рече, истина ви казвам, един от вас, който яде с мене, ще ме предаде. И те почнаха да скърбят и да му казват един след друг, да не съм аз. А той му отговори и рече, един от 12-те е който топи с мене в блюдото. Проче син човечески отива, както е писано за него, но горко на оня човек, чрез когото син човечески бъде предаден. Добре щеше да бъде за този човек, ако не бе се родил. И когато те ядяха, Исус, като взе хляб, благослови, преломи, даде им и рече, вземете яще, това е моето тяло. И като взе чашата и благодари, даде им и пиха от нея всички и им рече, това е моята кръв на новия завет, който за мнозина се пролива. Истина ви казвам, аз вече няма да пия от лозовия плод до оня ден, когато ще го пия нов в Царството Божие. И като изпяха хвалебна песен, излязоха на Елонската планина. До тук. Амин. Тази глава е доста голяма.
Има такива, които проповядват, че жената, която е помазала Исус с миро, е Мария Магдалина. Но в Иоанна четем нещо по-друго. 6 дни преди Пасхата Исус дойде в Витания, дето беше умрелия Лазар, който възкреси от мъртвите. Там му приготвите вечера и Марта прислужваше, а Лазар беше един от седналите с него на трапезата. Мария пък, като взе литъра нардово, чисто драгоценно миро, помаза нозете Исусови и с косата си отри нозете му и къщата се изпълни с благоухание от мирото. И тогава един от учениците му, Юда Симонов Искариотски, който щеше да го предаде, рече: защо да се не продаде това миро за 300 динария, а парите да се раздадат на сиромасите? Това каза той не, че се грижеше за сиромасите, защото беше крадец. Той държеше ковчежето и крадеше от онова, което там пуска. А Исус рече: оставете, тя е запазила това за деня на погребението ми, защото сиромасите всякога имате при себе си, а мене не всякога. И съм слушал по вълните да се проповядат, че това е Мария Магдалена, а не е Мария Магдалена. И не само това, но наричат Мария Магдалена проститутка, блудница. Това съм го чувал от дамвоните. Чувал от дамвоните. Така че Мария Магдалена е равна апостолка, свята жена, от която Господ е изгонил 7 бяса, но никъде не пише за нея в Библията, че е проститутка. И тия хора, които си присвояват правото да я клеветят, не знам как ще дават отговор за това, което приказват. И така тя го помаза, а възроптаха заради парите. Парите отиват и не можеше ли да се раздадат на сиромасите. И тук искам да спра само на тоя. 7 стих. Защото сиромасите всякога имате при себе си, а там ще имате при себе си, кога поискате, можете да им сторите добро, а мене не всякога има. И всички тия учения, хуманни учения, които казват, че трябва да се направи братство, равенство и свобода и да няма сиромаси, няма да направят нищо. Защото ще се изпълни това. Всякога ще има сиромаси. Каквото и да се напъваме, каквито и системи да правим, каквото и да правим, ще има. Защото Бог го прави така. Бог допуска сиромасите, за да ни и опита, за да ни изпита какво ще направим. Той ги праща между нас, за да видим това, което проповядваме, дали го изпълняваме. Дали ще им дадем, ще им направим добро. Но грижата за сиромасите явно не е толкова важна, колкото грижата за нашия Господ и Спасител. Първо, на първо място да се грижиме за Него, а Той ще промисли, ако искаме да помагаме и на сиромасите. И ето, това Евангелие ще се проповядва по цял свят и ще се разказва за ней спомен, що тя извърши. Юда Искариотски отиде при първосвещениците, за да им го предаде. Чувал съм, че имало такова предание, не го е записано в Библията, че Исус е един по един извикал първо апостолите Петър и Андрей, после двамата брати Заведеви синове, после Филип и така, но не е писано, че е призовал Юда Искариотски. Има такова предание, че учениците са му казали, че той е учен, нали, по-учен от тях, другите са прости рибари, а той е учен, и да го вземе, нали, да води сметките там и така нататък.
А Исус отговорил, аз знам когото съм избрал, но за да се избъдне писанието, ще ви послушам. И тук много хора избират за апостоли, за служители, за пастери, за владици, за патриарси, човеците ги избират. Гласуват и го избират. А него Господ не го е избрал. И после вигда, ма как стана той пастир до там я докара? То стана предател. Оня па не знам как стана. Ами защото трябва да се изпълни това, което казва апостол Павел. А той, Бог, избра и постави апостоли, пророци, мучители и така нататък. Такива, които имат дарби чудотворни, такива, които имат и целителни дарби, такива, които пророкуват, пророци, такива, които говорят езици, такива, които тълкуват езици. Бог избира и Той ги поставя кой за каквато е нужда, годен. И затова отговарям на няколко братя, които нали, ми се обаждат по телефона и искат, нали, Димчо е свидетел, във Варна, младежи дойдоха при мене, искат да имат и целителни дарби. Викам, момчета, това не зависи от мене. Това зависи от Бога. С връзки искат. Моля? Искат с връзки да получат. Да, да, да. Искат такива дарби, хора. Верно е, че апостол Павел казва, копнейте. Копнейте за по-добри дарби. Копнейте, ама даването става от него. Ние не можем да кажем. И затова някои пък братя от 50-ните и Божия църква твърдат, че който не говори езици, не може да влезе в небесно царство. И това е една лъжа. Ние трябва да говорим истина. Това не е вярно. Защото апостолът казва, всички ли са пророци? Всички ли са апостоли? Колко апостоли има сега между нас? Ни един. Всички ли? Всички ли говорят езици? Не всички. Всички ли пророкуват? Не всички. И такива учения, които поставят така нещата и се измислят, естествено и след това ще се чудат защо проблемите не им върват. Аз го казах по-миналия път там в Булина Ливада. Бог преценява кой за какво е нужден. Кой може да му свърши работа. Нали, дадах ви примера там с армията. Нали, не всеки човек е годен за танкист. Не всеки младеж е годен за летец. Не всеки младеж е годен за изтребител. Ама аз искам да стана космонавт. Ами ти може да искаш, ама като те претегла там на везните, вижда се, че не ставаш за космонавт. Затова, това, което всеки от нас трябва да знае, за какво е годен. От друга страна, не е редно пастири, учители да се назначават, да се назначават от комитети, от дирекции, от съгласуване и така нататък. Защото Господ ги поставя. Но тия, които са поставени, ние пък трябва да се покоряваме, да ги уважаваме, да ги почитаме. И затова работите не върват в България, защото не са поставени от Господ. Или пък се поставят сами. И точно тук се спъват много от сестрите. Те сами се назначават за пастирите. Нали, е, преди малко слушах една пастирка от Стара Загора, говори там за хубаво, говори за брака, за семейството, нали, това, което казва истина, че когато не само тя го знае, всички го знаем и всички сме го говорили това, когато става дума за развод. И един и другия казват пред Бога и дават обещание. Дават обещание,
ще се грижат за Него и в имане, и в даване, в немане, и в здраве, и в болести, докато смъртта ни раздели. Това обещание е пред Бог. Обаче скарат се след това, един на сам, другия на там и забравиха обещанието. Един я забрави обещанието и он не ги забрави. Така е, верно е. Но Господ е наредил, пише там, апостоли, пророци, а не наредил апостолки, пастирки, свещеннички, не го е наредил. И тогава, когато човеците ги правят тия неща, правят точно това, което е казано в това предание. Слагат там някой човек, който не е за тая работа и резултата после е плачевен. Тук искам да ви обърна внимание и на това, което обърнете внимание, че в Йоан казва, че 5 дни преди Пасхата, и аз съм говорил с някои конгрешански пастири, които ми цитират точно това, че 5 дни преди Пасхата, нали, Исус е събрал учениците и там им е измил краката. 5 дни преди Пасхата. Тук също казва, наближаваше Пасхата, безквасници. Обаче по средата на главата пише, а в първия ден на безквасните, безквасниците, когато колеха пасхалното агне, казват му, де искаш да отидеме да приготвим и да ядеш Пасхата. И така, да видим какво представлява Пасхата. Дали може по време на Пасхата да се яде квасен хляб? Наблюдавай месец Авив и извършвай Пасха на Господа твоя Бог. Защото в месеца Авив ти изведе Господ Бог твой от египетската земя. Не яш с нея квасно 7 дена, яш с нея безквасни хлябове и хлябове на неволят. Нищо квасно не бива да имаш при себе си в цялото твое владение през 7-те дни. Това е заповед от Господ. И сега те казват, тия, които се причисляват с класи. Да, но това са хлябове на неволята, а ние сега ще ядем хляба на просперитета и хляба на успехите. Не може да се променя. Не може. Аз самият помисли, че постъпих много, разгневих се там на едно на една господна, когато и казах на тая да напусне, тя си е донесла от дома хляб и в едно шишенце си е донесла вино и една чашка. А вижте какво пише тук. В цялото ви владение да няма квас, а тя носи квас точно там на господната вечер. И си мисли, че нещо ще направи. Затова трябва да внимаваме. Сега, ние знаеме, че някои църкви са гласували. Знам за това, че са гласували да бъде ли квасен хляба или да бъде безквасен. Не може да гласуваме, бе хора. Зреби, ако бяха хвърлили, по-добре щеше. Ако бяха хвърлили зреби, щеше да покаже, че е безквасен. А те 60 гласували за квасен, а 50 за безквасен. И обясняват тия, които е квасен. Защото било по-лесно. Взимат един хлеб, нарезват го на парченца от фурната, ами нали Бог казва, че като се молиме, Бог ще благослови храната. Ама той ще го благослови, ама това не е Христовото тяло. Той ще го благослови. Той ще благослови виното. Господи, благослови, освети това тая чаша вино. Ще бъде благослови, но нито е, но не е Пасха. То не е Пасха. И тримата евангелисти, Матей, Марко и Лука, говорят в първия ден на безквасните хлябове. Какво се яде първия ден
безкласни хляб в цялото общество. Сега, нямам работа да осъждам другите, но ние не можем да говорим и да съгласяваме с такива получения, че сега по-практично било да пием в чашки, а Исус взема чашата и каза, пийте от нея всички. И аз съм свидетел на една сестра, се молихме. Разболя се жената, нейния мъж беше летец, гражданска авиация, по цели нощи не мога да спи. И ние се молиме един път, два път и цял месец се молим. И накрая, викам, бе, сестро, ти си направила нещо, не може така, Господ, да, трябва да изповядаш греха си. Ама ние не си изповядаме греховете. Ами грешите, защо? Мисото нашия пастир казва, че православните си изповядат греховете. Но не са православните, апостол Яков казва. Какво трябва да направи болния? Самия той да се моли. Да изповядате греховете си един за друг, молете се един за друг, за да се изцерите. Повикайте църковните служители да ви помажат селе в Господно име и ще оздравеете. И сега, тия неща трябва да ги изпълниме, за да получим изцерение. Не искаме да си изповядаме греховете. И тая жена казва, преди един месец беше на Рождество Христово, през зимата, отидах да се причеста в Александър Невски. И свещеника говори и каза, знам, че някои хора са изпадали пред мен, че ги е страх. Страх ги е да пият от чашата, защото ще пият някои хора, които може би са болни от грип. Може би са болни от грип. Трябва да ви кажа, че когато свърши богослужението, това вино не трябва да остава повече до сутринта и ние свещениците се събираме и го изпиваме. И не се разболяваме от грип. И тя казва, ако не беше ми казал, нали, нямаше да се усъмна, но като ми го каза, аз го вземах в устата, държа го, излезнах от Александър Невски и го изплюх там върху стената. И от тогава не може да се оправи. Не може да се оправи. Значи ние си мислиме, че това е нещо, еми една хапка хляб, една глътка вино, ама не е така. Аз го вярвам, че това е Христовото тяло и Христовата кръв. Как става? Не знам. Аз не знам. Това е тайна. Има много тайни, които ние не ги знаем. Аз не мога да кажа какво става при кръщенето. Оня, който го кръщава, става жител на Небесното Царство. Влиза в Божието семейство. Как става? Не знам. Тайна. Записва се името му на небето. Името му се за... И тук също става дума и за децата. Ето казах и вече на един от съборите 252 година. Картагенски. Тогава също е имало такива учители, които са учили, че младенци, деца и юноши, младежи не трябва да се кръщават. Не трябва. Но на този събор картагенския са анатемосали ония учители, които учат децата да не се кръщават. И вие знаете какво става в България. И кои учат децата да не се кръщават? Откъде дойде тая мода? От Братския съветски съюз. А тия учители, които са плъзнали във втори век, са били юдеи, за които апостол Павел казва да им се затварят устата. А сигурен съм, че знаете, че 90% от Централния комитет на КПСС са били какви? Евреи. Евреи, масони. И е наредено на пастирите, наредено и на свещениците да не кръщават деца, юноши и младежи. Но аз знам в моето село, Долно Камарци,
че дядо Поп го викаха по домовете и си кръщаваха децата и не се съобразяваха с тия наредби. Не се съобразяваха с тия наредби. И така Господ прати двама от учениците си да отидат в града и да намерят човека и по-надолу пише пак: трябва да ям паската. Приготвиха паската, не са приготвили друго нещо. И затова ние трябва да говорим истината, независимо от това какво ще кажат хората. Знам, че няма да ни харесат, знам, че може и да ни подгонат, но така предупреждава и Господ Исус Христос, че преди да дойде това време, ние го четахме миналата глава, ще ви подгонат, ще ви изгонат от синагогите, ще ви обвиняват, ще ви обвиняват и ще ви гонат, но вие трябва да говорите истината. И така Юда отиде при първосвещениците и им предложи да го предаде. Той си мисли, че ще го арестуват, че му ударат един бой и ще го пуснат. Но когато видят, че са го разпънали на кръста и той е предателът, знаете какво стана с него. Отиде и се обеси. И сега противниците казват: как се обесил, па е паднал, па нали, се е разпукнал и така нататък. Еми така е станало. Обесил се е на едно дърво и като се обесил, колона се е чупил и той е паднал, той е било близо там некъде, до някакъв пропаст и е паднал долу и се е разпукнал. Не може да лъже Евангелие. Нали, като се обесил, той е висел на дървото. Как, откъде, накъде, нали, ще се разпукне. Ими така е станал. И се е закачал за някакъв клон и така е станал. Така че вярвайте на всяка дума. Това е Божие Слово. Това са думи помазани от Бога. И ако се препираме, с кого се препираме? И Исус каза: един от вас ще ме предаде. И те започнаха. Във филма там, не знам кой, Исус ни казваха: да не съм аз, Господи, да не съм аз, Господи, да не съм аз, Господи. И Исус каза на Иван, на когото затопа блюдото. А тук е записано, че той е който топи заедно с него блюдото, той е който ще го предаде. И човешкият син отива, както е писано за него, но горко на оня човек, чрез който син човечески бъде предаден. Добре щеше да бъде за оня човек, да не бе се родил. Но братята адвентисти ми дадоха едно списание и в това списание пишеше, че Юда Искариотски ще бъде спасен. Това писание пише, че всички човеки ще бъдат спасени. Сега той ни само плашал, за да ни накара да слушаме като малките деца, ги плашали с баба Йога, баба тази Яга, нали? И Юда ще бъде спасен. Е, на Исус ли да вярваме или на тях? По-добре той човек да не беше се раждал. Възможно е тия, които са го говорили и да са писали това списание, дето ми го подариха, и те така да са я вършили тая мръсна работа да предават християните. И така, като ядяха, Исус взе хляб, благослови, преломи, даде и ми рече: вземете, яжте, това е моето тяло. Един брат пастир ни цитира това стих и казва: ето, взема хляб, не е вземал такъв безквасен, а пише хляб. Може ли на паската, нали, чухме, да не се намира в дома ви, във вашето владе, никакъв квас? Откъде се е вземал квасен хляб там на паската, която Исус е ял? И изопачават и после се чудат, защо Господ се оттегля и ги изощава. Не може
Взема хляб, да, взема хляб, ама квасен или безквасен, то е хляб. Нали? Брат Христо знае, в Либия, Египет има едни хлебчета, такива, само се слага на едно на жежено, една такова кръгло. Да, но и те са квасни. Е, те може да бъдат квасни, но повече от тех не са квасни. Когато бех в Египет, нали, казаха, че този хляб се прави само от брашно и вода. И малко сол, но не трябва да има и сол. Питаха едно предаване по телевизията Равина, тук в Софийската синагога, по време на Паската какъв хляб се яде? Той каза безквасен. От какво се прави? Само вода и брашно, нищо друго. И те питаш, а сол? Няма сол. Само вода и брашно, това е безквасен. И може да си слагат вътре разни подправки и така нататък. И аз вярвам, че когато взимам от хляба, взимам Христовото тяло. И е добре, сега в събота, идващата ще имаме Господна, от тая молитва, която ти ми даде, има такива няколко молитви, които може да прочетем, за да видим с какво страхопочитание хората пристъпват към Христовото тяло и Христовата кръв. Кажи. Малко, понеже се говори, нали, за безквасния хляб и за това времето, в това време, когато Господ получава народа, говориме за изход, да, нали, и за подготовката, и Той им поръчва какво да направят, как да си бележат, спонци, всичко подготвено. Казва им да не вземат нищо от себе си, турбата, тоягата, нали, какво да приготвят. И им казва точно за хляба, да е безквасен агне с горчиви треви и всичко да е приготвено набързо. Защото и след това празника се повтаря по същия начин. Ние оттам като видим, разбираме за какво става въпрос. Не може друго да бъде. Пак същото трябва да бъде. Но един брат пастир ми каза, брат Петре, ако вие го правите с безквасен хляб, трябва да го правите с горчиви треви. Ама викам, Исус не е казал на... Ама това е Паската, това е Паската за евреите. Ама това викам е Паската за евреите, бе. Исус не е казал, не говори за горчиви. Е да, ама ти се... Основаваш на Паската. Ми основавам се. Исус яде Паска. Защо не може Исус да яде квасен хляб? Защото ако той е ял на Паската квасен хляб, той не е еврей. Той не е еврей. Ни не те питай некой еврей на по време на Паска може да яде квасен хляб. А щом не е еврей, не е Месията. Разбирате ли какво се преследва? Много хитро. Много тънко и хитро. Исус да ял квасен хляб. Еми той тогава не е Месил. Той не е месият, той не е евреин. Той е бил самарянин. Кажи, брат. Не, прочитайте ли се за агнето, за агнето, да. А Господ казва чашата и хляба, не агнето. Агнето не е. Ема, нема агне, нема горчи и треви. Абе, те си търсят, нали, да се оправдаят. Обаче, ще дойде време, когато ще застанем пред Божия съд и тогава ще каже Господ, защо говореше, че хляба е квасен? Защо говореше, че виното е гроздов сок или какво, Димчо, какво каза там? Некъв сок, некъв си сок от оранжада. Лимонада. И, да, или някой, нали, в Пловдив, един американец казал, това абсолютно няма никакво значение. Дали е квасен, дали е безквасен, дали е сок, дали е вино. Какво е, няма значение. Не вика, стана едно момче. Може ли да задам един въпрос? Да, заповядайте. А може ли да го направим, вика, господната трапеза с кипли и с кока-кола? Е, чак толкова не може. Обаче се оказа, ние чухме с Димчо, че може. Че са го направили с солети и с в Одринли, къде беше в Турция. По техна заповед. Чухме, че са го направили, ама
Какво стана? Пастира. Разболя се от рак и няма изцеление. Ама какво да правя? Те ми наредиха. Ама на тебе мога ти нареди да се пърлиш под влака. Нема да си съгласяваш. Нема да си съгласяваш. И така, истина ви казвам, аз вече няма да ям от лозовия плод до оня ден, когато ще го пия, няма да пия от лозовия плод до оня ден, когато ще го пия нов в Царството Божие. Като изпяха хвалебна песен, излязоха Неолонската планина. До тук, ние, така, мисля, че сте съгласни да прочитаме житията първо на апостолите, защото има неща, които не са писани в Библията. Апостол Иоанн казва, ако всичко се напише, няма да стигнат книгите на света. Ако всичко се напише, каквото Господ е направил. И имам няколко неща, които казва. Един евангелист казва, че в Гадара е изцелил един безноем, а другия вист в страната Гергесинска е освободил двама безноеми. Ма те не са двама, бе. Те са 202. И се препират, че това не било верно. Ма те са и доведаха много хванати от бесове и той ги освобождаваше и ги изцеляваше. И обикаляше Юдея и Галилея и развързваше насилваните от дявола. Всички тия хора са били обладани. Не един и не са двама. Не един. Но ако човек търси рови, нали, да докаже, че има грешки в Библията, той, нали, сега една брошурка са ми поснали и отгоре на това пише. Бог творец ли е или е лъжец? И това ги пускат по... Ти не губи си. А, не губи си. Не, не си. Предполагам, да, може. Я не губи си. Антихрист. Антихрист, да. Яховистите също проповядват, че Исус не е... че е пророк, нали? Да. Но не е син Божий. Че е пророк. Мохамеданите също го изповядват, че има много... писано за Исус Христос вътре, само че е Иса, синът на Мария. Нали, Мохамед го признава, че ще бъде седя на живи и мъртви, но не признава, че е син на Бога. И защо не е син на Бога? Защото Бог нямал жена. Бог вика. Човешки разсъждения. Еми човешки. И сега мюсюлманите го вярват, че е пророк, ама не е син Божий. Но въпреки това трябва да ги уважавам, че все пак го признават, че е пророк, велик пророк. И да говорим за това, което, нали, и те признават. И като вземем това, което те признават, да им помогнем да разберат, че е син Божий, както Дахил, както сестра на Джибей, целият дом и род. Нали, там са повярвани турци, роми, бивши мюсюлмани, бивши. И така, да има малко време, брат Тодор, да ни прочете, нали, за апостол Тома, защото на 6-ти се празнуваше неговата памет. За да знаеме и други неща, защото ние знаеме това, което много малко неща има за това, което пише в Евангелията за него, но той е проповядвал, ще чуете, но аз научих от една малка брошурка за посещението на Йоан Павла II в Индия и той се е срещнал там с президента на Индия и е питал дали има християни и те са му казали, че в Индия има около 12 милиона християни. И ние казваме, Индия е
Разбира се, при 1 милиард 12 милиона са 2%, нали? Но все пак това са 12 милиона наши брати и сестри в Индия. Мюсулманите воюват срещу тях и Индия била една държава заедно с Пакистан. И точно са я отрезали тия мюсулманите, арабите и е станало разделението на религиозна основа. Ами добре, нека да чуем сега. Кажи, брат. Ай, да. Светия апостол Тома е роден в Галилея. След като видял чудесата на Спасителя, повярвал в него и тръгнал след него. Богочовека, въпреки злобата на евреите, които търсили да го убият, решил от страната, отвъд Йордан, да отиде в Италия и да възкреси Лазар. Тома, наричан Близнак, тогава казва на другите ученици, да идем и ние да умрем с него. По време на прощалната беседа, по време на тайната вечеря, Господ Исус Христос казва на учениците си, а къде отивам аз, знаете и пътя знаете. Тогава Тома запитва, Господи, не знаем къде отиваш, а как можем да знаем и пътя? Исус го погледнал и му дал такъв отговор, аз съм пътя, истината и живота. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мен. След възкресението си Господ се явява на своята майка, Дева Мария. Явява се на Мария Магдалена, на другите жени, Мироноски. Подир това се явява и на двама ученици, които отиват в Емаус. Това са Лука и Клеопа, които са побързали да съобщат на останалите за явяването на Господа. В същия ден вечерта Спасителя се явява на всички апостоли без Тома. Апостолите казали на Тома, видяхме Господа, а той заявил, ако не видя на ръцете му белега от гвоздите и не туря пръста от раните, в раните от гвоздите, не туря ръката си в ребрата, няма да повярвам. След 8 дни учениците били отново в същия дом, Тома бил с тях, вратата, както обикновено била заключена поради страх от юдеите, но тогава Исус, въпреки тези обстоятелства, застава посред тях вътре и казва «Мир вам!». Обръща се към Тома и му казва «Дай си пръста и виж ръцете ми, дай ръката си тури в ребрата ми и не бъди не вярваш, а вярваш». Развълнуван Тома, извикал «Господ мой, Бог мой!». Тома казва, Спасителя, ти повярва, защото ме видя, блажени са, които не са видели и са повярвали. След като минало време от слизането на Пресветия Дух, в ден Петдесетница, апостолите хвърлят жребий, кой къде да отиде да проповядва Словото Божие. На апостол Тома се пада да отиде в Партия, Мидия и Индия. Не е било лесно за него да тръгне на дълъг път, Господ му се явява и го укрепява в тази му мисия. По това време в Ерусалим идва търговец от Индия на име Аван. Той търсил изкусен художник, който би могъл да построи великолепен дворец на царя на онази страна. Тома казал на Аван, че той самия е в тая работа и се отправил с него за Индия. По пътя Тома и Аван се спрели в един град, където царя на този район правил сватба на дъщеря си. Двамата страници били поканени на сватбения обяд. Апостола нищо не ял и тъжно гледал езическото веселие. Тук била и една еврейка, която се занимава, която пеела на пируващите и свирела на флейта. Тя погледнала към Тома и разбрала, че е съотечественик, веднага запяла «Един е Богът на юдеите, който сътвори небето и земята». Зарадвала се Тома, като чул чужда земя, родни звуци и прослава на истинния Бог. Извършил няколко чудеса на това пещество и предсказал близката смърт на царския виночерпец. Като видял, че гостът е свят човек, царя го помолил да благослови новобрачната двойка. Апостол
апостола, влязъл в стаята на младите, помолил се с тях, благословил ги и им говорил за блаженството на християнския живот. Когато Тома излязъл от стаята на младите, сам Господ им се явил и ги научил как да живеят целомъдрено. Младите са решили да се посветят служба на Бога и скоро след свадбеното тържество приели свето кръщение от ръцете на самия светия апостол. При кръщението девицата била наречена Пелагия, а съпругът и Дионисий. По-късно Пелагия пострадала мъченически за Христовото име, а Дионисий станал епископ в същата тая страна и усърдно разпространявал Словото Божие. След това апостол Тома и Аван след дълго изморително пътешествие стигнали до тази страна Индия и се явили при онен цар, който бил пратил да му се доведе изкусен майстор. Взели от царя пари за постройката. Вместо да почне да строи двореца, Тома раздал парите на бедни и болни и усърдно се заел да разпространява Христовото благовестие. По отношение на Светия Дух той знаел, че чрез това средство Бог ще му помогне да обърне към истината самия цар. И това станало, макар че царя началото се разгранивил и заповядал да затворят апостола в тъмница. Братът на царя обаче тежко заболял. Никой не вярвал, че ще оздравее, но изведнъж той оздравява, съобщава на царя, че Бог в чудно видение му открива небесното жилище, което му построил апостола. И местоземен дворец. Поразен от това видение, той уговорил царя да освободи апостола. Двамата, царя и неговия брат, паднали пред нозете на апостола и го помолили да ги научи на християнския закон. Приели кръщение и заживели благочестиво. Дошло време за Богородичното успение. Тук е другата част от разказа. Минало доста време, той проповества в Индия. Всички апостоли по чуден начин се намерили в Йерусалим заедно да участват в погребението на Божията майка. Тома пристига в Йерусалим след погребението, няколко дни. Той пожелал да се поклони на нейното тяло, заради него апостолите отвалили гробния камък, но като отворили капака на саркофага, да, намерили само погребалните завивки. Нейният син, Господ Исус Христос, я взел на небето при себе си. Скоро след това тя се явила на всички в небесно видение и ги ободрила за предстоящите им нови благовестнически подвизи. Апостол Тома се върнал по същия път да продължи своето дело. В един град той обърнал много хора към святата вяра. Между тях била и племеницата на тамошната царица Мигдония. Царицата сама пожелала да чуе чудната проповед на апостола. Преоблечена като проста жена, тя ходила при него заедно с много други хора и съвършено се убедила в истината на неговите думи. От тогава животът ѝ се променил, опикнала поста и молитвата. Отказала се от дворцовите увеселения, които имали езически характер. Царя видял промяната и наредил да бъде извикана нейната сестра, царица Терциана, жена на царя от съседната страна. Но Терциана не само не могла да уговори сестра си да се върне към езическия си живот, но сама се научила на християнските добродетели и пожелала да види апостола. Двете сестри го повикали тайно от двореца, слушали наставленията и накрая приели от него свето кръщение. Терциана се върнала при мъжа си християнка и започнала също живот съобразен с новото и състояние. Царят, съпруга на Мигдония, се разгневил силно, като узнал, че и двете сестри царици приели новата вяра
И се кръстили, гневът му нарасна още повече, когато му било донесено, че народът му приема масово християнство и се отказва от езическите идоли. Ужасен от, от веста, че и сина му Азан приел, Азан, тук е заедно записано и затова го изчетох така, приел Христовото кръщение. Той наредил веднага да му бъде доведен апостола, който тъй властно насаждал новата вяра и го осъдил на страшни мъчения. Апостола бил поставен под нагорещени железа, но Бог го запазил. Хвърлен бил в огнена пещ, от нея излязал невредим. Бог пак го запазил. Така новопокръстените се ободрили във вярата си. Тия чудеса обаче не накарали царя да се опомни. Той продължавал да беснее. Заповядал на войниците да изведат апостола вън от града и там да го предадат на смърт. Подир него тръгнали много от новоповярвалите, между които лечели на първо място и Азан, царския син, Сифор, един от знатните съновници на царския дом. Когато дошли на мястото на наказанието, светия апостол Тома помолил войниците да му дадат време да се помоли. След това благословил двамата си ученици, Сифор и Азан, и Сифор поставил за свещеник, Азан за дякон. Помолил ги да се грижат за вярващи и да работят за засилване на църквата. Завършвайки по този начин апостолската си мисия, Тома приял мъченическа смърт. Войниците го убили пред погледа на множеството разплакани негови ученици. Сифор и Азан извършили погребението на любимия апостол. След това те се заели с управление на църквата, благочестивите Мигдония и Терциана им помагали. Жестокият цар, който поискал смъртта на апостола, скоро се обърнал към Христа. Убедил се от чудното изцеление на своя син Азан, който бил тежко болен. Мигдония се радвала се и Терциана, защото и нейният съпруг, царя на съседната страна, също се бил предразположил да приеме Христовата вяра. И тъй в партия Мидия, както и в Индия, църквата още в апостолско време започнала да тържествува над езичеството. Ами. Панчо. Да ме пиши го там, бе, що ще го преписваш? Нищо. И подари ме един такъв жител на светиите. Сега, ще се молиме, ако има некой, който да прослави Бога, че Господ първо Панчо, да. Нека да благодарим на Бога за чудното време, което ни дава, което ще продължи още известно време, но такова време пред октомври месец само Бог може да даде. Виждаме около нас какво става, какви са вихрушки, какви са вулкани, какви са торнада, какви са земетресения в България, си стои спокойно. И се радваме чудно. Това е райско време, аз просто съм изключително зарадвам, да му благодарим с това. Да затвориш, Кович. Кажи им, брат Йорк. Да благодаря на Бога, да се ме пази, да ми помага. Това е което искам. Слава на Бога. Друг. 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 И аз искам да благодаря, защото Господ има чудни пътища и от притесненията, където на последните месеци имаше вечерния дроб, се оказа, че няколко обстоятелства са били причина за това. Разбира се, сигурно това е подсещане да внимавам не само в храненето и в начина на живот, но и в духовен смисъл. И благодаря и на Господ, и на всички, които по една или друга причина способстваха да ми се изяснат тези обстоятелства. И, да, това е важно. И в крайна сметка, рязко, като ги отстраних, така мисля, че съм ги отстранил, ще видим, дано Господ да ми подскаже,
рязко се подобри положението. Рязко. Благодаря на Господ, чуден е. В най-неочаквани моменти дава помощ. Аз чух по радиото, може би вие сте чули, че патриарх Неон ще посети 11 града на България, ще се срещне с търговите възприятелства във връзка с демографската криза, за да почне кръщаване на децата в България. Слава на Бога! Господ да ги благослови, такива митрополити, патриарти, за такива дела, да се кръщава народа, защото те виждат сега, дигат ръце, не могат да се изправят. То, когато едно дете не е кръстено, то е като диво, то не е. То е от дивата, каква беше, не маслина, и маслина да я вземем, и не може да... То не е под Божията благодат. Света вещина да си върши. Има нещо, което, на което разчитат евангелските християни, че ако двамата са новородени, кръстени, святи дух, детето, нали, по наследство, това съм го чувал и от някои партия, детето по наследство приема благословението. Обаче, това е отстранено. А такава война е имало в Израел, когато римляните 56-та година преди Христа завладяват и забраняват децата в Израел да се образват. И са бесели деца, които те са ги, хората са ги образват. И въпреки това израелтяните се образвали деца. То е също. Тия деца са в завет с Бог. Тия, които не са кръстени, те са отстранени. Ама ние се молиме, нали, има такъв обичай, представяме го. Ама Исус беше представен, нали, на 40-тия ден беше представен и Симеон го пое в ръцете. Ама Исус беше какво? Обрезан на 8-тия ден. Изпълни всичко от закон. И да. Така че все едно сега вместо кръщене да го представи. Да го представи. Какво да го представи? Но всеки отговаря за себе си. Нали повтарям това, Картагенския събор е изговорил тия думи за ония, които прохвата на всеки щава деца. И това е проклятие, което виси над главите. И те не го знаят и си мислят, няма проблем. Ама има проблем. Кажи, брат. Искам да благодаря Господ, защото Той ме запази през последно време от няколко беди, които може да ни се случат. И за това съм много благодарен, наистина. И второ, искам да благодаря, защото оказа се, така се оказа, че преди да ми се случат някои неща, решаващи, съм имал изцяло грешна представа за това какво е истинска любов. Аз се оказа, че в последно време, след неговата намеса и след това, че някои неща така ми се случиха, подредиха, нали, може би не толкова добре за мен, нали, смисъл, може би леко с изпитания. Успях в крайна сметка да разбера смисъл какво означава и съм и мисля си наистина, че за това се случиха и за това искам много да му благодаря за това нещо, наистина. Защото ако не ми спях да случи тези неща, нямаше да мога да разбера и ще да продължавам да си върва по един грешен път, да си греша, колкото си начин, да. Много доволен истина. Ами, добре, брат Христо, казвай. Първо я да благодаря на Бога, че Бога да влизам, да излизам и Господ ми решава нуждите, които действително нуждане мои прищепи. Искам да попитам нещо, брат Петре, върху словото, обаче върху предната глава. Няма да отваря книгата. Да, добре. Те всички глави, тази глава е важна, обаче в... Чай да иде да... по-близко да го чуваш. Да, не отварям. Не, отваряйте ги. Първото нещо, това е в предната глава, ти каза, това са две важни пророчества. Едното е за падането на Ерусалим. Да. А другото е за последното време. Да. Нема говоря за последното време, там има едни само думи, които казват, ти ги знаеш много добре, те ги има и в другите евангелия, казват така, ако две жени се на нива да не се вършат, ако е, некоя е на покрива,
да не слиза си взима дрехата. Да. Ако са две на мелница, може да бъде. На мелница ли бях? На мелница едната взима, другата остава. Така. Ако са двама там, един се взима, други се остава. Това са двама за... на легло, също един я взима. Това за грабването ли е или е за нещо друго? Накратко, без подробности. Това е накрая, когато пише, ще изпрати ангелите си да съберат, първо да унищожат нечестивите и второ да съберат неговите от четирите краища. Тогава ангелите събират. Един, две жени месят, едната взима, другата остава. Други са на мелница, един и двама са на леглото. Това си е заграбване. Това си е заграбване. Да. И по-предната глава Господ дава двете заповеди. Да възлюбиш Господа своя Бог с всичките си сила, с всичкото си сърце, с всичкото си ум, с всички си ум. И втората по-малък е да възлюбиш ближе както себе си. Да. И в едно другото евангелие, един от учениците там, не помна кой беше, за да се оправя, каза, а кой е моят ближен? И тогава Господ Исус Христос му разказа причата за добрия самарянин. Така, да обичаш ближния си. А в друго место Господ каза, обичайте и враговете си. Да. Което е, мен ми е трудно, не знам вас, може ви е лесно, мен ми е трудно. И каза, Господ, аз не мога да ги обичам, но гледам на ни ги мразя само. Мисълта ми е, кой е моят ближен? В смисъл, когато на нашите управници, те са поставени от Бога, но не управляват по Бога, ти го казал. Те не са управляват по Бога. Аз не мога да ги обичам, но пък същото време не мога да обичам греховете им. В същото време трябва да се моля за тях, Господ да ги вразуми. Те ближе ли са ми, братите? Ти като фарисея, ти точно така. Точно. Но не съм фарисей. Да, да. Всеки човек, сътворен по Божий образ, всеки човек, сътворен по Божий образ, който е в нужда, е твоя ближен. Не може един лекар да пита, ти българин ли си да те лекувам? Не, аз съм Китай. А, добре, ти не си моя ближен. Или ти православен ли си? Не, аз съм евангелист. А, няма да те лекува. Който и да е, човек, който е в нужда, индус, мюсюлмани, който и да е, нали, аз ви казвам за себе си, че не направих това, което трябваше да направи, Господ ме изобичи в Кайо. Видех паднал един човек на улицата, лежи е така. И ми мина мисъл да отида да му взема една кола или някакъв сок, да му дам да пине или вода, нещо и си отмина. Като той равина и свещеник. На другия ден, точно там, на това място, човека го нямаше, но колата ми спре и не иска да тръгне. И аз се сетих защо е. Точно там. Така че ние сме задължени да правим добро на всеки човек. Като го вярвам, че той е по Божия образ и подобие. Но да не му натрапваме нашите убеждения. И като го направим добро, да кажа, мюсюлмани си, о, той е лъжа пророк Мохамед бе, стани християнин. По този въпрос ще ми отговори един чуд, понеже той ги е питал там, мюсюлманите, какво ще направи, ако им кажеш, ще трябва да станат християни. Кажи им. Ще те убием. Задължени сме да те убием. Задължени сме да те убием. Вие разбирате. Но трябва ли да правим на тези хора добро? Разбира се. Те са по Божия образ. Защото са приели така религия. Те са приели тая религия. Но има много допирни неща в исляма и в Библията. В Корана и Библията. Защото Мохамед е земал. Да. Стария завет, да. Вземал е Евангелието и се направил негово учение. И тия хора вярват в Бога, тия хора постят. Не знам дали знаете, по време на Рамазана те могат да ядат само когато има един бял и един черен конец и не можеш да познаеш кой е белия, кой е черен. И какво значи това? През нощта. Само тогава може да. И постат хората.
и се моля, но не мога да... Но Бог не може, Бог... Ние не мога да кажа, че нито един мусулман нема да прави за небесно царство. Защото ние не знаме какви хора има да. Сега, нали ме ми се обаждат по телефона. Ей, нема да говориш, даваш примери с мусулмани. Ще давам. Защото аз бех в пустинята и колата ми спре на магистрал. Завря. И там дойде един мюсулманин. И му казвам, трябва ми мая, мая на арабски вода. И той и след малко идва и ми носи едно канче. Но викам, трябва ми много вода, ми човек, мая. Ще спокойно. След малко жена му сложила една пъчва на главата, такава. И носи, носи, свалихме я. И сменихме водата и чакаме да изтине. И аз и продължих. И го питам, ма бъркам да му плата. Той вика, не, заради Аллах. Право го заради Аллах. Другия случай, беше ми изправа колата, дойде едно дете на 6-7 години, сочи ми дълкото и вика Ена, Ена значи тука. Викам, бега от тука. Обаче то пак Ена, и като отворих капака на дълкото, там е проблема. Там е проблема, нали, те едни ламаринки такива изрезнали, да не влиза пясък там, обаче нашите умници, българите, и ги направих, ги изслужили от ламарина. И то попаднали там на това на кабелите и изтощили акумулатор. То се слага капачка му от пластмаса. И детето изчезна. И след малко води един мъж, носи два кабела и един акумулатор. Запалихме и аз пак пъркам да му дам. Викам, е тук 10 долара нещо. Не, не. И питам малкия. Месия. В Египет християните ги наричат Меси. Месия. Той каза, но, мюсулманин. Мюсулманин. Направи ли доброто? Направи. На мене ми направи. На християни. А ние какво трябва да правим? Еми ние трябва да го правим. Независимо кой какъв е. Индиец, та не знам какъв, та китаец, та... Кой ще дай? Ние сме задължени като християни и сега. Задължени сме тия, нали, наши управници. Ама те са грабители. Абе Господ ще им държи сметка. Какво като се награбят? Какво като се награбят? Къде ще го занесат? Къде ще ги занесат? Нали умрят? Къде ще ги занесат? Ама защо Господ ги е служил тех? Еми защото... Кой гласува за тях? Еми българския народ гласува за тях. И какво си сърдим? Ето, аз бех на село, важна ми се сестра Райна по телефона. Брат Петър, къде си бе? На село съм. Абе, ела тук бе, да видиш бе, от Плиска долу, вика до Лъв мост, народа, се е събрали, вика, искаме си царя. Ми викам, добре, щом си искате, царя ще го имат. Ще го имате. Само, че няма да стане това, което царът ми обещал. Защо? Ами защото аз съм лъг сън. Че той идва с един тир, отгоре нарисуване на тира, ябълки, круши, салами, нали, благоденствие. И Господ ме дига, отваря това отзад капака и виждам празни щайки. Така, че това 800 дни няма викам да стане. Е, ти... Не вярваш, еми, нема да стане, защото Господ знае. Е, кой го постави? Еми, народа, български гласова. Аз нямам нищо против самия човек. Нали? И кой е виновен сега? Господ ли е виновен? Ама защо Господ ги е служил? Е, кого да служи? Аз се молих, когато беха първите избори за президент. Молих се. Казах, Господи, за кого да гласувам? За кой президент? И чувам. За Желю Желев. Отидах и гласувах. И Желю Желев, като излезна след това на телевизията,
там му подариха Библии, някакви той ги мощнал отдолу. И той казва, нали, чул за служител, уважавам и почитам традициите, обрядите на православните християни, но аз не вярвам в никакъв Бог. Викам, Господи, и що ме накара да гласувам за това? Това е безбожно. Обаче Бог е преценил, че той е по-добър от другите, защото ако е бил друг, 300... По-малкото зло. По-малкото зло. Той е преценил тия, които ги предлагат. И сега, какво да правим? Ближни ли? Ближни са ли? Ако Желев Желев има проблем, Бог да го прости, но ако имаше проблем и е болен, аз съм задължен да отида и да му помогна. Да отида и да се моля за него. Сега, ние по пътя говорихме за Били Грейм. Нали? Много пастири казват, Били Грейм е масон. Е, защо е масон? Защото се е снимал, вика, с президента на Съединените щати. Ама какво като се е снимал, бе, човек? А на този президент, кой ще е да му каже за Исус? Нали някой трябва да отиде при него и да му каже, какво като се е снимал? Щом се е снимал президента, значи той е масон. Затова заповедта е, не съдете, за да не бъдете осъдени. Не съдете никого. Не знаем. Той е президент на Съветския съюз, той е там на Америка. Господ знае защо ги е допуснал. Ние да си гледаме не земните работи, а както святите хора казват, светиите, гледайте за небесните. Защо земните ще останат тук? Всичко ще остане тук. И работата на християнина е да се занимава с небесните неща, да търси небето. Нали? Да търси небето. Макар че обикновените, нали, и тия неверващите ще казват, а, небето, вие фантазирате, вие не сте добре съкъл. Живей си, тук и аз пи и весели се. Нали? Пътувахме от Конгрешанската църква, съм пътувал до младо спеша, до 1 часа, като почнем от 2 часа и свършваме в 1-2, през нощта. И два пъти пътувах с Радой Ранев. Пеша, намерих го там на Орлов мост и той нещо негодуваше против Софиянски. И пътувам и му говоря за Бога, за вярата. Той вика, не ме занимавай с глупост. И аз пи и весели се, това е. После нема нищо. Нема нищо. Ето, Бог ще прати до всеки човек. Сестра Бойка отишла при Калвянче. И му е казала две думи. Нали, голямата Бойка. Артист. А? Артиста. Колянче. Артиста Калвянче. Бил е много болен. И там му казала, Калвянче, Бог може да изцери, но важното е да ти спаси. О, тия работи не ги вера. Моля ти, зреми и говори за тия работи. И съдния ден ще му покаже Бойка и ще каже, дойде, пратих ли ти аз един човек да повярвам? Ама аз не... Нема оправдане. Затова, дали ще се срещнете с президенти, или с прокурори, или с адвокати, не се притеснявайте да кажете истина. Аз съм християнин. Аз съм християнин, вярвам в Исус, ще има страшен съд. Аз също искам да благодаря на Бога, че за грижите и за помощта, която ми дава последните изпитания, които преминават през мен и семейството. По-силно. За... За грижите, за помощта, която ми дава последното време за семейството. Да, да, да. Там как се мъжа ми. Добре ли? Да. Добре, слава Богу. И аз искам да благодаря. В събота бех с 199 кръвно, 199 на 95. Но благодаря на Бога, молих се и ми се дадаха 4 видения, че проблемите идват от Бъбрица.
нали, правиха ми екограф, аз го обръках нещо друго, казах. И в десния бъбрик имам камък и в уретър имам камък и оттам имам проблеми. И бех много зле от тези дни, но днеска вече съм малко по-добре, защото послушах една сестра, тя дойде тук и излезе после. И тя ми каза, вика, мини няколко дни само на банани и стафиди или банани и грозди. Само това, не яш нищо друго. Но не яш никаква сол. И усещам, че нещата почнаха да се оправят. Явно, че съм се задръстил от ядене, но може да и от егенето, както казва народа. Лекарите викат, не от егенето от годините. Егенето не е виновно, нали то не е. А пък обадих се на моята лична лекарка, тя и твоя, нали? Нали твоя лична? Абе, брат Петър, не се притеснай, бе. Теб Господ ще ти изцери, бе. Не ме питай мене. Теб Господ ще ти изцери. Викам слава на Бога. Докторката ми казва, да не я питам, не я ми да... Кажи. Малко ще бъдат по-добре. Може ли да сте? Да, излез се обърни. Слава на Бога, обрати се си обичам и всичките, които сте тук, които се молите за мен. Значи миналата година, по това време, 3 октомври, се случи този неприятен инцидент. Инфаркт си реч. И аз 2 дена след което си бях на работа, много интересно, лекарите се чудят, какво се чудите, слава на Бога. Трябваше да влезна от това, 6 пъти влизах, стендове, разни неща и така. Благодарим на Бога. Всичко премина, но трябваше наистина Божия план да се изпълни. Това беше Божия план. Сега няма да казвам с колко хора Бог ме срещна, на колко хора съм посяла семе. Бог знае, Бог да го възрасти 6 пъти и така. Амин. Благодаря на Бога за което. Но преди около 2 месеца така се събудих с едно много силно усещане тук в сърдечната област, ама сякаш някой ми ровичкаше така. И аз се стреснах някъде към 3:30 беше, тъй като това време така имам си общение с Бога и казвам, Боже, Боже, какво става сега? Тук нещо се поизплашах малко, защото много става. И чувам тихия Божий глас, който ми казва, аз съм този, който те изцелявам. И аз го приех буквално. И казах, благодаря ти, Боже. Мина се така около 2-3 седмици и така вътре получавам предложение. Не, не, аз ще отида при докторката, моята личната. И тя ми е казала, има ли проблем, трябва да отидеш в автокура. И казвам, какво става, какво става? Викам, всичко е точно, всичко е спокойно, но моля ти се, дай ми едно направление да отида на кардиолог. И тя казва, добре, добре, ама така се позамисли, вика, аре ще ти дам за екограф. Нали? И добре, отива. С доктора вече сме познати, сестрата вече е запозната с християнство, да. И казва, ляпи тук, лека ми хас, сложи си там един уред. И аз тъй, както си бях легнала на една страна и казва, сестра, бързо, ела да пишеш. Писа, какво писа? Обаче аз казвам, докторе, нищо не ми е познато от това, вашите термини медицински, не ги разбирам, кажи ми какво за какво става, просто нещо. Сложно ли, проблем ли, какво? О, не, вика, гледай, Панчо. Сърцето как казва, правилно казва, функционира, хоп, да. И аз казвам, еми, слава на Бога, ами стендовите вика са свършили много добра. Докторите, казвам, професионалистите са си свършили много добра работа. И вие, които се грижите за нас, от сърце ви благодаря, докторе. Обаче най-големият лекар, който ме запази до този момент, това е моя Господ. Исус Христос. И той ме гледа така и казва, да. Подадах му, нали, естествено, книжката, която трябваше.
И така се стиснах на ръцете, но аз исках да започна с тези стихове от една песен любима, ама някой път ще изпеем, защото сега късно стане. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори. Припомни си, що е теб сторил. Никога не сме в състояние да си ги припомним всички. Да, и тъй като, да, и тъй като тогава Бог ме припомни и ме върна назад една година, нали, от това, което се случи, аз благодаря на Бога, че все така съм дейна. Няма да го казваш на сестра ми, защото тя ще ме извика на нивата. И така благодаря на Бога за вас, за молитвите. Наистина Бог върши чудеса в нашия живот. И това не е единственото свидетелство, което аз имам да дам до следващите. Благодаря на Бога. Сестра Верка. Искам да кажа, че аз специално се повярвам някои от тези магнитните бури. Има дни, когато дет се казва хвърче, но има дни, когато има такива неблагоприятни дни. Тогава и аз така имам гърно, сърдечната обхида и други. Така че, може би, съм по-прочитана, но и за вас от нас и за всички студата. Те не са безобидни тези неща, които стават в атмосферата. Чувствате ли? Еми, това се молиме. Господ да ни опази от всичко това, което става в атмосфера. Да. Той е мощен и силен да ни опази. Много си ментална сигурност, да? Нали вчера... Добре, мяската имам тук разни... Ми се обади една сестра и каза, брат Петре, сънувах, че отивам у вас, ти си легнал в хола и казваш, сигурно ще ви бъде много трудно да го приемете, но аз скоро ще си премина. И ние не сме съгласни да си преминеш, се молим за тебе, но тя е една от сестрите, които като ме хвана на телефона ме държи най-малко половин час. И аз си казвам, знаеш защо на тебе ти казвам? Защото проблема ми сега е от телефоните. Ти си останала една и сестра ми също по половин час, не е от телефона. И цяло не ден ми се оплакали Мария, Марето и сестра ми, че почват да залитат. И аз им казвам, от телефоните. Не от телефоните. От телефоните, повярвайте. От телефоните, не може по един час. Шведски, японски, не знам какви им учени, предупреждават. Говорете от една до пет минути. Не може по един час на телефон. Ще видите, че ще закъсне. И аз си казвам, няма да стане, сега утре може да не си замина, но за да не си замина, викам, с тебе трябва да говорим по една или две минути. Добре, обещавам ви, сега остава сестра ми да сърва един съд. И тя ми остави на мира. Не ми се сърдете. Една американска лекарка има статия от нея, също казва, че това е една много глобална грешка за заговорене дългото съд по телефоните. Абе, хората предупреждават. Да. Слушах едно предаване по телевизията. След 20 години населението на Земята ще бъде пълно от телефоните. След 20 години то се натрупа. Лека. Ама те тия разпънати антени, дори да ни ги носим в нас. Да, отгорето облъчва. Разбирате ли, че това е станало по-часно? Като говоря по телефона, ако съм тук, там съм си легнал някой път, ако ми е тук телефона, и прекъсвам. Няма обхват. Прекъсвам. Ето като главата. Та телефона и на масата, да е тук има някакви... Лъчи и лъчения. Да. И Господ да ни опази. Амин. Дадаха една картина, земята, сложена в една микровълнова печка, прави сме. Да, сложена, да ни пържат там. Да. И още нещо от случай, тоя... какъв беше там компютър в... Церн. Супер компютър. Имаше предаване за този супер компютър. На този супер компютър
ще следат всеки човек къде се намира. Чрез телефоните. И дадоха пример. Ако ти си оставил телефона вкъщи и отидеш на Витоша, тогава няма да знаем къде си. Но ако се обадиш на някой приятел, бех на Витоша, вече ще знаем къде си бил. Вече ще знаем. Ами това е антихриста, вече поема контрола. Не се чудете. Така че не се притеснявайте, че това те послушава, не те послуша. Ами те знаят всичко. Аз отскоро имам смартфон или още си уча как го... Отскоро казвам, че имам смартфон, на който още се уча как го боравя. Обаче, при седмица или колко, написах там на Глобал какво ще е времето какво ще е времето сега за София. Искат най-пред да съгласието ми, да установят местоположението ми. Без да го съобщавам, те го имат, си го установяват. И от този момент интересува така. Заминахме за това, Сандански. Да. И там гледам какво е времето, вече не е София, а Сандански. Значи, те ти го казвам. Нали, какво ще е времето, да? Прогнозите, обаче за Сандански. Значи, те това вече си... Еми, това е... Си имаш локализацията там отворено да те локализира, естествено. Да, да, се чуе. Това е обикновено. Добре, телефони. Това е на домашни телефони. Това е спасение. Минаваме на домашни. Домашни жични телефони. Нищо жични. Да, без телефони. Тико. Сега Андрея ме говори с Сашо и каза да предложа нуждата. Кой? За Сашо Комове. Да. И вика, като ходиш нали, на събранието, предложи нуждата моята, нали? Там нали за хата и за... Женитба. Неговите там нужди и с майка и с брат. Не мога, с майка му аз му казах. Да просто се помогна. Едва тук и Лидия една, да се молиме сина и сестра му, която е от друга жена, имат един баща, да се разберат, да се разделят. Не мога да се занимавам. Исус каза, човече, кой ме е поставил делач. А ви искате аз да ставам делач. Сашо също иска, ще се молиме, нали, да си намери другарка. Ама може да не е Божията воля. Де да знаем. Но да се молиме да се разделят с брат си. И да се разделят, те са братя, бе, може ли да не могат да се разберат. Може и да не може. И двамата като станат Христови, да, истински, ще се разделят. Няма да имат проблем. Не можем, аз не мога да се моля, Господи, раздели ги, когато Той казва, аз не съм делач. Разбирате? Аз го моля, Господи, раздели ги тая брат и сестра, раздели ги двамата братя Господи. А Исус казва, аз не съм делач. Кой ме е поставил делач? Няма смисъл да се молим, няма да обърнем внимание. Вие сте братя, не мога да се разберете, Господ да ви даде. Кажи страма. За Симеон за работа, взето ми. Симеон. За работа, да, за работа. За работа на да, Симеон. Да. Това е по Божието му, защото казва, нали, трябва да работят. Некои каза, че на Сарка, на Киро, нали я знаеш, Сарка? На Киро доведения син има проблем. Една операция за нещо. Глава. Да, някакъв. Глава. Или тумор, или нещо. Нещо има глава. Да се молиме за този човек. Димитър или Мит се казва. Не знам. Мит. Ама той вярващ ли или не знаеш? Трудна работа. Да. Трудна работа. Еми, не знам. Ще се молим, е по Господ. Други нужди. За мен е една болка, тук не знам лимфен възел ли е, какво ме притеснява да се помолим. Да добре, е нещо и щитовидната. Ами не знаем, нали за това е така, да, щитовидната. Да. Щитовидната Господ знае да помоги. Ради, добре, дошли. Е, квартира. За квартира, ако нека може да помогне, Ради и сестра Иванка търсят квартира, а също се молим и за очите, ръцете, стомаха. Има ли друго? За очите и за мен. Значи, за очите. За колко време се? За
Ами да се изправи. А, Грошо, кажи. Сашо и да брат му, мама Бортис и хората. За работа. За работа. Панчо има видение, къде е Антонио. Да, ако се обади, вижда видение, когато говориме, двама борци се борят. На тепих. На тепих. Нема какво да се борят, те са братя. Молитва. А, добре, за молитва. Слава да бъде на името Ти, Господи, всемогъщи Боже, Отче святи и правени, погледни на това събрание през кръвта на Господ Исус Христос. Погледни на нас и приеми ни по-отчистени, осветени чрез кръвта на Твоя Син. Молиме Те, благослови ни и помилвай ни. Смили се за нас, Господи. Ето, обещано е Божието, Твоето Божие Слово, че ще изпратиш Духа Си в последно време на всяка твар. Ние живееме последно време, защото виждаме белезите на това последно време. Отстъпление от вярата, морално падение на всички нации. Молиме Те, помогни ни, Господи, да устоиме във вярата и да избегнем всичко това, което има да дойде върху Вселената. Помогни ни така да живееме, че да успяваме да се справиме с изкушенията и съблазните, които всеки ден започват да налитат, да върхлитат върху нас. Молиме Те и за това обещание, изпрати Духа Си, Святия Божи Дух, да мине от главите ни до петите ни и да изгори всяка болка и страдание. Алилуя! Благодарим и Ти, действай, Душе Святи, молиме Те, изпълвай ни с присъствието Си, укрепай здравето и силите ни. Алилуя. Ние Ти благодарим и за Страцонка, че си я възстановил. Благодарим и за брат Джорди и за този брат, за изцелението. Благодарим и Те, но Те молиме сега за Елия и цери щитовидната жлеза. И този лимфен възел, Господи, и цари я съвършено, и цари детенцето и Господи, и смили се над Теодори и дай му съвършено здраве. Молиме Те за работа на зетена сестра Мара. Ето, той иска работа и това е по Твоята воля. Ти казваш, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. А той иска да работи и затова Те молиме да му помогнеш да си намери подходяща работа. Също и за брат Джорджи да си намери подходяща работа. Също и за сестра Ели да си намери подходяща работа. Молиме Те и за всички други брати и сестри, които са безработни, помогни им да си намерят работа, а другите, които работят, вразумявай работодателите им, Господи, на време да им плащат, защото Ти си заповядал да не задържат надницата на надничара до зале слънце. Молиме Те, Господи, да и цариш и този човек, доведения син на Сарка. Предстои му операция на главата, на мозъка, трудна операция, но ние знаем, че където си Ти, Ти си универсален лекар. Ти си мощен и силен да извършваш чудесни операции. Алилуя. Господи, един лекар от Исул ми разказа за една такава операция, къде е трябвало да се отварят черепа на болния и приготвили не знам колко банки кръв. Но неговата майка била вярваща и се молила и когато той отворил черепа, немало нужда, нямало никаква кръв. Което за него е невъзможно, но за тебе е възможно. И всичките банки кръв са били върнати обратно. Благодарим Ти, Ти вършиш чудесни изцеления. Благослови ни, помилвай ни, благослови домовете ни. Молиме Те за Неделин, Господи. Възстанови го съвършено
опазил, мамо, и цари Господи духа, душата и тялото му. Господи, помилвай уния, които са в отеснение. Молим те за брат Кирил и неговия син Кирил. Освободи го от демона на хазарта. Моля те и за Владимир. Дай му съвършено здраве и съвършен мир. Господи, благослови всички уния, които са в отеснение. За бащата на брат Иво, освободи го от алкохола. Молим те за Доротея и сестра и освободи ги от цигарите. И благослови също така Красимира от Левски Гео Капи, здравето и силите. Моля те и за моята сестра, наскоро ще влезне в 90-та година. Благодарим ти, че си дал дълголетие, но има някакъв проблем. Моля те да й дадеш сън, видение, тя не приема от мен и е нормално. Роднините ни да не ни приемат, но дай да разбере, че проблема е с този телефон, с който говори часове. Помогни, Господи, да проумей, да разбере това, а сега и цери и помилвай. Слава да бъде името ти. Мини сега от човек на човек и изцери ни от каквато и болка и страдания да имаме и разреши проблемите и отговори на нуждите ни. Молим те за сестра Иванка и брат Ради, имат нужда от квартира. Промисли, Господи, за квартира. Изцери очите, стомаха, костите, ставите, ръцете на сестра Иванка. Смили се за нея, Господи, и помилвай, а бъди много милостив. Молим те за ония, които са в утеснение, наши роднини и близки, които стоят далеч от теб, които се страхуват да повярват. Привлечи ги към себе си и говори им ти, Господи, защото роднините ни не искат да ни слушат. Но когато ти заговориш, тогава слушат. Привлечи ги към себе си и прибави ги към спасяващите се. Молим те, благослови всички подобни събрания. По всички църкви и деноминации в България, православни, католически, евангелски църкви, защото сме уверени, че ти си на всяко място и благослава всички уния, които те изповядват и вярват в теб. Слава да бъде на името ти и помогни ни да живееме като братя. Отстрани, Господи, гордостта от ръководителите на църквите да не разделят твоя народ и твоето тяло, защото всички сме едно тяло и сме части на това тяло. Помогни ни, Господи, да се грижиме, както ръцете се грижат за лицето, както краката изпълняват задълженията си, както сърцето и така и ние, да не роптаеме един против друг, защото роптаем против Твоето тяло. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, молим Ти и за брат Петко в Англия, ето той ми пише там неща, които не са за очудване, че се оплюват и папата, и други служители. Това е нормално, антихристите да воюват срещу църквата, но ние не трябва да им вярваме и да се занимаваме с тия неща. Помогни му, Господи, да не се занимава с делата на антихристите, а да се занимава с делата на църквата и на християни. Благослови баща му, майка му и сестра му. Благослови брат Методи и дъщерите му в Америка. Ето той пише, молете се за дъщерите ми и за мен. Благослови, Господи, всички Твои люди по целия свят, в Русия, Китай, в Индия. Ето, има 12 милиона наши брати и сестри в Индия, които са подложени на унижения. Бъди с тях, дай им 100 пъти по-голяма благодат. Молим те също за ония, които са в Сирия и ги преследват и ги избиват. Господи, укрепи, усили вярата им в
нашите братя християни, 8 милиона християни, може би са 10 милиона в Египет. Амин. Преследват ги, гонат ги, взривяват им църквите. Господи, укрепи силите им. Също и в Нигерия. Благослови всички наши братя, които ги преследват, които ги гонят, защото Ти си предупредил, че това е белег на последното време по всички страни християните ще бъдат преследвани. И ето ние виждаме, че ги преследват. Слава да бъде нимето! Халилуя! Слава да бъде нимето! Благодариме Ти, Господи, и славиме Ти и Те величаваме. Благослови и помилвай и вразумявай и нашите управници. Амин. И оние, които ламтят за много големи печалби и много големи натрупване на злато и сребро, те не си дават сметка, че всичко ще остане на тая земя. Слава да бъде името Ти, благодариме Ти, благослови, освети домовете ни и помогни ни всеки дом на християни да стане църква. И всяка душа храм. Алилуя! Молиме Те, Господи, приеми нашите немощни молитви, изпълни ги в сила. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си свят името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщния, дай му нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме за нашите длъжници. И не веди нас в изкушение, но избави нас от лошото. Защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен със Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария, и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в духа си Пан. Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когато се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Има една дреха. Чаят да се молим. На кого ти е? Добре. Господи, молим те за страценка. Предстои да отида на скенер. Ние те молим да и цериш сега, в този момент. За Тебе това е толкова лесно, Ти царя всяка болест, Ти си Бог всемогъщ. Амин. И цария, Господи, амин. И на ценера да няма нищо. Господи, помилуй я, избаци и цария. Амин. Амин. Вдигам тези дрехи да бъдат осветени в името на Отца, Сина и Светия Дух.
И когато бъдат поставени върху телата на болните, да се разпръснат всички болестни и нечисти духове. Да се възвеличи Господ на силите. Господ да освети дрехите, да освети тия човеци, върху които те ще бъдат поставени. В името на Отца и Син и Светия Дух ми заповядваме, болестни духове напуснете телата, душите и духовете на тия хора, когато тия осветени дрехи бъдат поставени върху тях, идете там, където Бог е определил място за вас и не се връщайте повече. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Така, може да седнете да чуем все мисъл да ги взема тия за помазание. Ти ще е забрал. Помазвам там и дека в името на Отца и Сина и Светия Дух. Да бъде светена и когато бъде поставена на телото. Да се разпръснат всички болести, да и нечисти духове, да бъде изцелен и благословен този, върху когото ще бъде поставена тази дреха, помазваните на Твоето лице, Сина и Светия Дух. Господи, изцели сестрата, изцели от тази алергия. Моля те, дай съвършено здраве. Амин. Казвай, брат Христо, да не губим време. Той е човек, който му предстои операция, не чух името, но човека с операция. Да. Виждам един някакъв такъв стол, ама не като тия, от тия въртящите столове, без подлакътници. Осветен като с лампата на заболекарски стол има такива лампи, ама и операционната има такава лампи. Стол осветен няма никой на него. Стол. Стол. Не, маса стол. Е, може и да не има операция, да. Възможно. Когато пак споменаваш, Господи разреши нашите нужди и проблеми, и аз пак чувам този стих, трябва да го видя къде е точно. А Бог може да направи несравнимо повече, отколкото искаме или мислим. Може, но трябва да го повярваме и да изпълним условията. Понеже в него е да, за всичките може да се. Народа, който се именува с моето име. Се, смири и започне да се моли и се върне от лошите си пътища. Ще простя греховете му и ще изцеля земята. Ако не се смирим, няма да. Ако не се молим, няма да стане. Ако не се върнем от лошите си пътища, няма да стане. Това е. Бог е поставил условия. Макар че слушаме там по тази телевизия, това беше. А и Бог изцелява безусловно. Това не е верно. Това не е верно. Всички Божи обещания се получават при условия, които ние трябва да изпълним. Всички. Нали? Ако се замислите, ще видите. Не може да получите спасение душата си, без да изпълните Божието условие, без да се покаяте, без да вярвате. Няма да стане. Може да изцели някой, като галеринеца. Нали? Който Господ знае за какво ще бъде употребен след това. Но има условия. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, няма да стане. Ма той е много добър. Но може да е много добър. Ама като не вярва, прави Бога лъже. Прави неговото слово лъжа. Нали? Добре, по-добре. Дела, говориш за дела на антихристи, не може да го бърка на работа, дела на християни и спомни, Господ говори, по плодовете им, не по делата, по плодовете им ще ги познаете. И аз тук имам едно свое разбиране, споделям го без претенции, че е така. Дело е нещо, което го работиш, обаче то още не е завършено. Докато плодът е нещо завършено вече, то е резултат на делото. И то плод показва какво е било делото, така мисля си. По плодовете ще разпознаваме той и оня. По Господ така казва. Има една дарба, брат Христо, се казва дарба за разпознаване на духовете и Господ може да ни познае, да ни помогне да ги познаеме кои са антихристи и кои са християни. Това дава на който си ще. Не, че е, да. Това е дава на църква. Който си ще. И за Охрамницата имам един стих, който е сложен, искам да го прочита, за да не бъркам.
Това е Авакум 1.12. И той гласи следното, това е някакъв цариградски превод. Да. Тук е, тук е, не е вярно. Не си ли ти от века, Господи, Боже мой, свети мой, няма да умрем. Ти, Господи, си ги разпоредил за съдба. И ти, крепки, трудо си ги за наказанието наше. Точка. Добре. Така, за брат Сашо и за брат му казах, че виждам борци. Свободна борба, на тепих се борят. За Елия виждам, на времето имаше едни кръгли звънци над входните врати на апартаментите. Тая кутийка я виждам. Отвориш и вратата каже трън и това беше на магазините на тия бакалиите. Значи вътре си седи и продавача в другата стави, като е трън и той излиза. Това обичате. А какво означава? Ами това звънец трябва да внимаваш да не ти идват някакви неканени гости. Мислите, тук мислите, защото не помня кой там от светиите казва, първо идва мисъл, след това идва съгласие с тази мисъл, след това се взима решение и грехът е готов. А всичко започва тук, мисля. Така, зазета на сестра Мара. Виждам един мъж да се катери по много висока дървена стълба. И сякаш до стълбата има такова рекламно пано. Дали ще има такива фирми, които... Такива рекламни пана може да прави. Нещо такова. Господ да прави. Така, за Кирил, значи виждам една катюша Урал, от тия руските катюши, просто стои, но си е съвсем явно катюша, виждате, снарядите там, които стоят върху камиона. За сестра Ани, значи виждам една основните блокове, има по-нови асансьори с по-нови врати. Една такава асансьорна врата виждам, но не виждам асансьора да е на етаж. Само вратата се вижда. В светъл цвят, светло синьо боядисано и стената и вратата. Еми, за съжаление, на един блок няма асансьор и тя трябва да ходи и да слиза и да излиза 4 етажа пеша. 90 години. Трудно. Така, за сестра Иванка, значи виждам една кукличка, която е от плат и представлява един клоун от цирк. Какво ще рече, не знам, не мога да ти кажа. Това виждам. А едва е някакъв дух, който има тормоз. Но е, не е страшен, той е кукла. Така. За символа на вярата виждам, провежда се заря, гърмът, ракети осветяват небето. Не, подценявайте символа на вярата. Некой ми каза, не иска, че някои църкви там си направили техен символ на вярата. А това, а има изговорено проклятие. Ако некой от символа на вярата премахне една дума, да бъде анатем. Една дума. А има църкви, където премахват цели изречения, защото не им изнасят. Нали, не им харесват и те ги си правят техни символи. Така, и за дрехите, много странно, но виждам патриарх Максим в представителни одежди. Що Максим? Това виждам се. Това виждам. Не, не офис. Това виждам. Не, не, на Максим, неофит го знам, той е приведен Максим. С, как се казваше? Митра. Митрата с
Тържествени одежди, не знам. Тържествени одежди. Е, той е символ на първосвещеник. Първо свещеник. Символизира, че нашия първосвещеник е Исус, че когато се молим е на тия дрехи, нашия първосвещеник стои пред Бога, пред Бог Отец и ходатайства за тия хора. Дали Бог да ги помил. И за тебе имам две видения. Аз на влизане ти казах, ама не знам дали ме чу. Една чучурна чешма и тече чиста вода от него. Това е това, което ми казаха на ден по 3 литра вода да пия. Аз пия много малко вода. Промивка? Много. Да, трябва промивка. И второто видение е един кантар, само че този кантар е от тия другите. Не е само с кофички, ами този, който е с стрелка. И виждам, че стрелката върви наляво към нулата. Тя дали намалява кръвното, дали това показва, че намалява кръвното, не знам, но кантар. Баланс, имаш нужда от баланс. От опит го знам, че като намаля храната и солта, но пак много обичам солено, не знам, що така. Това е проблем. А? Проблем е за кръв. Това е брак, но ме е брак. Само за Еделин Самуил, едно домашно куче, светло такова, махат с опашка. Те като са радостни така и махат с опашка. За Еделин Самуил. Евелин, кучето е символ на приятел и на пророк. Да не би да има някакъв пророк там около Еделин, да му пророкува нещо и да го смущава. На пророк или лъжи пророк? Некои от пророците казват, Господ говори там, пророците са без зъби кучета и не могат да пазят стадото, не могат да лаят. А това са лъжи пророци, които ласкаят. Мир ще имате, а мир няма, докато не си оправим отношенията с Бога и човек. Друго няма. Да се изправим. И сега благодата на нашия Господ Исус да бъде с всички нас, любовта на Бога Отца също да ни придружава, а ръководството на Святия Дух да бъде върху нас и домовете ни. Сега и през вековете. Амин. Алелуя.